Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Чо-чо-чо-чо. Чакай, Чарлз, забих, казах го два пъти. Чо-чо-чо-чо-Чарлз. Игра, която един от вас ми я написа в коментарите, а този човек е... Да, ето го и него. User-ZZ7SS2 и така нататък. Разбрах, че играта излязла наскоро и е гръмнала уж. Да, вие ще кажете, ако видя да сте пръснали лайк бутона, съответно значи наистина е хубава. Ако не сте го, значи мех. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим, що за игра е това. Нашия влак потегля, Чарлз. Чай сега, нашия ли влак така се казва, или лошия влак така се казва? But something has happened at the mines I've been supervising. Aha. No, trust me. You'll want to make time for this. You're looking for something big to keep the museum in business. По принцип, все глупави герои във филмите играят с името Юджин. Ще видим. Anyone can bring this thing down, it's you. It'll be the biggest attraction your city's ever seen. Да, ясно. Аз трябва, разбира се, да се заема. Ето го! Това е Чарлз. Преди време нямаше ли подобна игра, брат? Чакай малко, лицето ми е много познато. Това съм го виждал и преди, сигурен съм. Това е филмчето, детското. Как си казваше? Да! Влакчето, Том ли беше? Не знам, но наистина имаше влак, че с такова лице. Това съм аз, а не, аз съм този, който мърда. Ето го. Мале, тос как гребе. Пристигнахме. Мога ли да те удавя? Да, да, фалю. The island where miners dig their own graves. Oh. Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here. Нещата, с които мога да интерактвам, ще ми светват. Отваряме тъз врата, нали така? There's a train shed at the top of the hill. Добре. Гледай го къв е! Гледай го колко страшно обаче гледа. Прилича на Minecraft NPC. Ясно. Наторът е бил бит. Добре, ама раз си отвараш устата като говориш, а? Stay close. We don't want to be exposed. Майсто ме прекалял много. Ля-ля! Този старец бяга много бързо. Мали, къв си ти, бе, чочко? Вихаре! Много си бърз! Маняк! Спри се малко! Изтървахме всичко живо! Добре, имам хелт на мене и на влака. Аз си имам собствен влак ли? Здравей! Да! А, разбра, че е заключено без да е про, то обърна очите, виж го! Not to worry, we can still find a way in. Да, разбира се. Що от кетча, как се казваше? Грубаря. Грубаря. Добре, дай ми картата. Обаче, става първа върху плича на грубаря. Дал ми е мап. Отидеш там. Това се чука до Супер Марио. Плюп. Baby's first mission, добре. Що съм бебе, бе? Не мисля, че съм бебе. Там си висел колкото едно бъде, така че... Опа-на! Ето го ключа! Вау, колко беше скрит! Изобщо не го видях! Така! Ей, май лего, може да поспиш. Нещата, които съм калекнал с Ай... И отиваме да отворим този хотел. Я, мога ли да балансирам върху тези дъски? Добре, мога. Аз съм планинска коза все пак. Козирог. Good on you! Разбира се! Айде, отваряме! Яба! Сега, ако беше Дора изследователката... Мили деца, виждате ли влакче? Дората, Дората! Баси, детелирата, брат! Та може да е трилиста, обаче е по-рядко срещана от четири листа. Да вижда каква е голяма, тя като водна лилия, брат.
А, тук има кръв. О! Май нещо, някой е просто да трябва. That's what I'm talking about. Аха. She's an oldie but a goodie. О, това е женско. I'm going to inspect the train's exterior. Добре, погледни го. Take a peek inside. See what we got to work with. Добре, ще проверим. Я се качим вътре са. Какво става тука? Първа, втора, влиза ли? Давай, директно на първа бих хал. То това беше мисията, бе. Аха, я гледай какво имаме. Значи... О, може апгрейдваш? Да. Speed level с... 3 скрап. Всичко по 3. Да. О, machine gun! Стрелни! Яба! Добре, това е добро и физикът... Оч! Така, well, говориме. The exterior is a little rough, but everything looks to be that gun you were looking at wasn't on here when I was evacuated from there. Не е било тук. But it sure looks fun to use. Тома иска да го застрелям. We can light up Charles with it and take him down before he even sees us coming. Какъв свят живеем, че играем игра, в която шибаме танк? Влак. Мисля, че новите танкове ще бъдат влаковете. Така. Това движи напред. Това назад. Това назад. И е изключено по време на туториала. И това е ръчната. Айде, направим. Ей, потрошим къщата! We're coming for you, Charles! Ей, дъртьо! Ти да се обажда, я да ви меса. Това ни е мапа. Тук има разклонение. Унмет. Избирателна, избирателна. О, мисля, че нагоре бяха някакви. Това е задължителна мисия. Аха! Мале! О, тази карта е огромна! Ау, за оръжия. Weapon. Еми, аз мога да си маркирам тука. Да. Да. Да ги карам подред. Добре. Тръгваме! Дръжте, дядо, да не ти спре сърцето. Ще караме в ясно! Не! Свера! Трай го, трай го, трай го! Не! Дядото! Спри бока, спри бока! Как бе? Тосма, продължаваме без него, давай напред, бе! Абе, върни се при него, върни се! Ама той там ли е? Да, той си върна! Пълен назад! Влака е стрелял, отиви! Какво стана? Лера, ще го сгазим! Да не го сгазиш, бе! Къде е? Ей, как спрях! аз мисля, че е достатъчно прегазен. Май няма да говори. А, говори! Вау! Колко нарисувана дупка на корема! Искаш ли вода? О, сърцето ми е празно, колко тъжно. Съжалявам. Това накрая прозвуча, все едно се смее. Да намери ли яйцата? Ето ги! Чай, какво? Той има и син? Аз бях взет да мисля за яйца и не го прочетох това. Съжалявам. Посегляме. Не. Така. Ао, свали уния хелт. Лошо. Хищникът е на свобода. И трябва да бъда на штрек за него. Може да атакува по всяко време, така ли? Нещо като да форест, ама с влакчета. Тука са отпред. Това как ще го преценя? О, движа се и докато съм... Стоп! О, какво е това? Кемп. А, спирка. Така. Скрап! Скрап! О, да, бейби! Ти по-прави вецата на милионер. Да, помпах се. Моля спа тука. Не. Стой сега да го апгрейднем. Аз бих казал скорост. Да, бе скорост на макс. Скорост и демидж. Или по-скоро армор. Да. По-малко ще реперваме. По-малко ще реперваме. Кой поправя? Ти трябва да го пребиеш. Не. Защитата е най-добрата офанзива. Така ли?
Стой! Не, не забивай! Добре, я го натисни, какво ще стане? Е, вече нищо няма да стане. Това трябва предварително. А, мога да дам назад. Чакай. Браво, Фокс, ти си гениален. Еми, виж, имам повече от две мозъчни. Директно напредна! Да превъртим гумите и да ги скъсаме. Айде, чу-чу, нацени това. Вляво. Нацени това вляво. Къде бе? Чу-чу! Чу-чу! Фокс, не, моля, се кринчвам. Оглеждай се за лагери. Бактериалното море. Като... някакво рае. Не мърда. Ще го отидеш да плуваш. Аха, да бе, да. Не мисля, че влака ми е обучен. Да предупреда, че идвам. Дърпаме ръчна. Май твърде рано я дърпнах. Директно слизам. А! Господи Исусе, ти ли си? Eugene told us we'd have a newcomer soon. Да. I suppose that would be you. Искаш да вземаш мене на лака, раш, колко е готин. There's some scrap metal in the balcony room that you could use to repair and upgrade your train. Разбира се. Here's the key. Благодаря за ключовете. Although the balcony is right behind me, I'll just mark it on your map anyway. Да, благодаря, не съм бавно развиващ. Anyone around here, and they'll do whatever they can to help. Добре, благодаря. Anyway, not wearing a mask, that is. Check out the balcony, and take whatever you can use. Good luck with everything. Благодаря, Сашке. Как се казваш, бе? Да, тя ми го отбеляза на 2 см от мене. Аз имам слаб на окото и не го виждам. Добре. Отваряме. Ей, твоята семка, излагаме, бе! Предният вход е заключен. Охо! Желязо, батко! Де, какво става тука? Минимап. А, не минимап. Бележка. Опа, опа, опа. Откраднах желязото, време да си ходим. Оле-ле, свалих си хелт! Ти добре, че скочи. Аз мислех, че съм безсмъртен, бе. Забравих, че аз имам хелт. Ей, сега вече мога да му апгрейдна и скоростта. И викам да го хилна. Добре, като хилвам блака, хилвам и себе си. Чай са. Отбелязваме това, а тук... тук има мина. И тук също има нещо. Чакай, тук ще спра първо. Добра идея. Той има доста мисли, доколкото виждам. Така че има да си минаваме. Опа. Стоп. Я да видим, тази пътека ще ме отведе ли до някъде. Или е някакъв трол. Мале ще му удари гръм. Бях измамен. И да. О, я виж тук какво е. А, дай му къща долу, виж. Е, сега ще отидем. А тук пред нас има също нещо. Няма да ходя натам. Стоп! О, това е гробища! Това са гробища за влакове. Скрап ярд. Добре, тук ще взема доста май. Ери, поне така си мисля. А, аз ако не съм във влака, той може ли да атакува? Добър. Ще разберем. О, крейт. Не мога да го отворя. Май ще трябва нещо, за да го отвориш. Защо мога да правя така? Добре, това е интересно. Само едно ли взех? Аха, още едно има. Бе, това не е много далеч, мога да отида до там. 100 метра. Ей, сега ще ги изтичам. Е, за чучу, Чарлз. 100 метра са нищо, да? Това? Фенер. Охо, има още. Добре. И тук ще станеш милиардер сега? Надявам се да не съжалявам, че съм дошъл. А, какво е? Да. Не знам. Охо, още. Има и отдолу обаче. А вътре? Това е отворено. Затова ми трябва ключ обаче. О! Чука на Тор! Някой му е забелязал... рафта. Я да видим тук долу ще има ли още. Има, разбира се.
А ето тук долу е сала, който този е направил. Ой, май не е оцелял. Като гледам, господин Чочо му е направил Чочо на главата. Господин Чочо. Госпожата ми по музика имаше такава фамилия, Чочова. Дали тя не е Чарос? Не знам, чакай, че аз изгубих моя влак, мани ти друго. Аз мисля, че ще успя да го убия преди... Даже да съм минал мапа. О! Дявола! Не знам. Дявола, да. Чай първо да го ограбя, пък тогава ще говоря с него. Здрасти. Какво предлагаш? Разбира се. Абе, то от конструктор ли я направим? Виж по ръцете. One of Warren's goons dumped a locked chest in the yard last night. After beating on it for a few hours, they didn't break anything but a sweat. I got some lock picks, but I don't know how to use them. Охо! Here, take them. Благодаря. Имам достатъчно опит от ролплея, мисля, че сега ще успея да отключа някоя кутия. Преди това обаче, да взема още от тука. Още от лагера, предполагам. Така. И да се върна да отключа някоя от кутиите. Колко локпика ми даде? Един май. Така. А, е, това е много по-лесно. Аз съм господ на тия. Даш, пяташ. Господ. Охо! О! Паяк. Топ паяк. Трябва да го... Дарио. Този ли беше Дарио? Да. Добре. Може ми да дадеш замяна? А? Fancy fingers here got the chest unlocked. Но ясно, аз ти казах, отварям всичко. That's an odd looking piece of junk you found inside there. Bit of a letdown, to be frank. But you earned my respect, so here's some scraps. А, даде ми. Скрап. Колко? Ти даде, ямеш. 41! Брат ми! Ко направи ти, бе? Лек маняк, въи! Е, сега ще го тури гом на макс. Ама той иска по много вече. Така че не съм си толкова нацепил. И пак ще станеш по една... Но да. Демидж. Бая, бая. 6-ти левел. То още не се е може появил. Може да отвориш останалите места. Имаш още мисля... един чест. Е, то нямам... А, имам още лоб пикове. Браво, Фокс. О? Ти си гениален. Аз мислих, че само един ми е дал. Те май са безквени за използване. Е, да, явно, или докато не го щупя. Къде беше другия чест? О, из... е, това чак скрап... кюштата. А, чак долу, о, не мога да се разкарвам. Мали, чай, че влака ми избяга, брат. Той то спря направо на другата локация. Е, минути е там. А, тук е важна мисия. Сега ще я взема нея. Направо пеша. Ау, no. Мостчен. Отвори бе! The Monster Hunter has arrived, I see. Да, Monster Hunter ми викали. Ще убиваме монстра. This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the wilderness if he is sufficiently harmed. Aha. We believe there may be a way to get Charles to commit to a mortal battle, however. No, ясно. Dispersed around the island are three eggs, locked in the island's three primary mines. Мирите, добре. Our theory is that putting these eggs in the temple at the center of the island will provoke Charles into a fight to the death. Unfortunately, the mining company owner, Warren Charles III, has placed armed guards inside each mine to protect the eggs. Fire got, you know. There's an egg in the mine just down the rail. Here's the key to the mine. I've marked the entrance on your map. Отиваме за първото яйце. Ще му крадем яйцата на Чарлз III. Така. Чай малко. Yeah. Оле-ле, е добре де. О, имаш и още някаква мисия пред това. Аз с мене ли, аз с влака ли ще се бия или ще имам и някакво оръжие в мене, за да убия гардовете, че нещо, нали уж ще охраняем? Ами, мисля, че ще трябва да се пазиш и от те, които пазят яйцата. Чакай. О, виж, тук има weapon мисия. Weapon мисия, да. Ръчна. Ще ми трябва оръжие. О!
Чувай, това огън? Моля, ти си психопат, бе. Да, да, флеймтровър. Той цял пожар направил. It is slightly backfired. Да. Nearly cooked myself alive. Да, почти се сгостиш. Shoot, I would love to save the shed though. If a flamethrower somehow still works after the fire dies down, well, you can take it. Oh, I'd assume you're the monster hunter that folks have been expecting. So a weapon like this could come in handy. Много ясно. Ма кога ще угасне? Може да дойде да духам. Да. Няма да стане. А тука? Трябва да дръжки го спреш. Ами не, той не ми каза нищо. Каза когато спре. Не е казал как да го угася. Ай то вали за бога! Аха, е сега ще... не мислиш. Сега ще го спра. Е, ти направи по-голем дъжд. Да. Ще да взема още скраб. Айде, чиче, давай го! Аз ще го взема сам. Няма те питам. Къде е? Боя си взех. Мисля, че не работи обаче. Копач! Чиче, изгаси го! Е, аз вече го направи. А, чай, добре. Here, take old bug spray. I don't want to see it anywhere near here again. Окей, споко. Значи дал ми оръжие за влакчето. Аз мислих, че е за мене. Да, да. Явно аз ще бъда... Оу, демич едно. Я, не стой. Това мога да бъде заменено. Бам. А това колко демич е, това е демич взе обаче. Рейндж 3. Ама другото дава много слоуинг. Файер рейта му е брутален. И слоуинга също. Добре, еми, значи нека седи то за момента. Аз мога да вдигна, нищо не мога да вдигна. Хил ли си влак? Не, не, няма нужда. Еми, отиваме към мината. Това е следващата дестинация и ще вземем първото яйце. Добре, бия ръчна. Има две сгради. Една от дясно, от ляво и входа на мината. Добре, проверяваме. Та е отворена, аха. Разбирам. Някой е бил преди нас тук. Така, само още едно. Ой, гласа ми бъгна. Тръгнах да хълцам. Още скраб. Е, то маняк май само един път ще го бия днес. Опаши се той. Я да видя сега къде е охраната на той, дето казва. Отваряме. Че, трябва внимаваме. Абе, какво внимаване, бе, ръжби? Да, е, мечка е страх, аз на страх, близи. Ем, какво става? О, наляво или надясно? Не знам. Та е надясно. Там има скраб. Па за друго не знам. Друго няма. Еми оферта. Еми тръгвай сега. И напред. И напред. Чест. Майнкрафт чест в дънжена. Па. Изи-физи, боя! Мога да си го преболедисам. Абе, това сигурно ли си, че не е... Train Construction Simulator? Като гледам повече се обърна внимание на тунинга върху влака. Ябак! Ууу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 ooo Нали? Приятно съм изненадан. Оп, чай, чай, внимай. Тук може да има някой. Я погледни. Къде ти е яйцето, бе, Чарлз? О, тук някой спи наистина. Страшни звуци, брат. Маля някой. Тафих го. Махам се. Окей. О, не го очаквах, той с помпа. Бе. За тебе! Мале! Към влака, към влака! Към влака, към влака! Бум, шака влака! Кой ще кара влака? Зад мен е ли още?
Май не. Я погледни. Аха! Аха! Сега ще го запаля. Добре. Затвори му вратата. Не става. Той май няма излезна, мам. Нали? Да, бе! Да. Давай, давай, запали го! Вземи другото оръжие, вземи другото оръжие. Как ще го убиеш? Убих го. Обаче свали... Ай, може ли помпът са? Свали много хилт на влака. С един удар. Не мога. А той е бил с маска. Това е Исус! Исус? Еми на него прилича. Да, Исус стърчи с помпа ли? Да, но трябва да си репер на влакчето. Не обичам да съм на малко хил, чай да го тунинговаме, ще го направя зелено. Да се сливам с обстановката. Така. Повече защита, за да не ми се налага да го поправям чак толкова, готово на макс съм. Еми хора, успяхме да откраднем първото яйце. Аз предлагам до тук да приключваме с днешният епизод. И разбира се, ако играта ви харесва, ще продължаваме да я играем. Но това може да го покажете само вие. Какви 2000, 5000 лайка. Отивате, чупите тежко лайк бутона и се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!